Приятели, тук сме от един и същи цирк, те че се знаем номерата, аз предварително знам кой какво ще каже, включително и вие знаете аз какво ще кажа. Може би изненадата, която все още не знаем какво ще каже Стефан, е тук в етая дебела книга. Но все пак, дето се казва да си изиграем ролята, пък целта е да се предизвика, целта на тази сбирка е да се предизвика интереса към това наистина заближително творческо постижение на нашия приятел и да кажем заближителен билетрист, не само от Казалъшки, но от национален мащаб. Добре дошли, приятели, на билетристиката, на истината и на свободата, казвам аз. Официално, защото и ви давам дума да се изказвате, да критикувате, ако нещо не сте съгласни с това, което Стефан е разказал. Тъй като общото тук няма хора, които да не сме го живели този постсоциализъм. И всеки си има собствено мнение за него, може би само Жорето там в дъното е изкушен, така той е живял от рожба на прехода, може би. Това, което имаме, нали, пак ще се повторя, това е свободата сега да се изкажем, да се съберем тук, да си ги говорим нещата, какво е било, как сме го разбрали ние, какво сме пострадали. И облегчението, че за тези наши приказки няма да решат да речем детето ни от право да кандидатства в университета или пък няма да ни пратят на едно неприятно място, заради това, че сме си разказвали вицове за този Живков. И да обрекна така сравнително меко нашия приятел, че той, не знам защо, но ни нацени като публика, като читатели и ни даде само ни 20 дни да се запознаем с този достолепен роман. Романът излезе на 24 май, така многозначително съвпадението, макар че няма съвпадение в този свят, тази вселена. Това е да каже нещо, че това е някакъв приносен роман. Аз очаквам, нали, първа да бъде четен, прочитан, препрочитан, обговарен от критиката, от литературата критика, защото също и да стигне до сърцата на читателя, на публиката. Защото това е смисъл от писането, да. Не само да задоволим, как да кажа, няма да кажа какво да задоволим, защото няма да прозвучи хубаво. Но всеки пишещ човек пише поради някаква потребност. Няма да казвам какви са тия потребности, всеки се сеща какви са тия потребности, да се изрази, най-вече да се изрази. Другия момент да запечата своето отношение към света, към случващото се и да по някакъв начин да даде рецепта за облагородяването на този свят. Мисля, че Стефан именно с такава цел, аз така съм изкушен да подозирам всички в моя грех, че така аз обичам дидактиката да получавам читателя. Стефчо, мисля, че този път че той е по-далеч от това изкушение, но така, като замисъл, всеки пише и издава книги, за да промени другите му, читателите си. Така ли е? Всеки е изкушен да дава към... Да, писателят е знае. Той даже като разказва история, пак се опитва нещо така косвено да внуши някакви свои... За по-интелигентните читатели? За всеки, хора са интелигентни за някакви неща. Всеки човек е интелигентен за някакви неща, за другия тъп. Да, така да се бъде света. Да, приемаш ли сега отговора, че така много набързо ти... Разбирам, че преди колко време беше предишния роман излязъл? Ще кажа, жадуваш да се срещна с публиката, но... Жадувай да го напиша. Да го хвърляш. Да жадувам, понеже не ми е първа книга, аз знам кой какво да жадува. Аз жадувам за едно, пък читателя жадува за друго. Ако може
да се размине, понеже като му е дан също задължение да чете. Нали? То те стана вече. И на първа книга добре, втора, на трета, четвърта почват за обикалят. Даже да я даваш без педали, защото се обяснява да не би да ги питаш. И сега прочете ли нещо? Да ги изпиташ. И аз той гадам бъга приятели, да ги познати. И повече може да ни напиша книга, как се казва. Обаче... Хората за обикалят и сега да не ни пита сега, той е хубаво даде книгата, обаче... Аз казах, че от как се пенсионирах, така съм се отдал на систематично четене на, на класика най-вече. И това число, мисля, че това е, как да кажа, необявена класика. Това си е класика, просто трябва някой да каже, че това е класика. Ето аз казвам, че това е класика. Дължа се да ми вярвате. И... Зависи кой го казва. Еми сега... Оценяваме ли се какво? И така ли, изкушен съм от напоследък от четенето и така приех сериозно като ангажимент това да прочета книгата, обаче поради редица разни стечения на обстоятелствата излизаха разни такива по-спешни задачи и аз успях да стигна само до къде стотна страница. След това, за да не се изложа съвсем на, на това представяне, почнах на, по схемата на археологическите сондажи. Както на голяма косматка, спомняте си, преди да почнем да, да копаят сериозно, почнаха да тупчат на четири места така на кръст, да видят аджиба какво ще се покаже отдолу. И аз така на този принцип почнах да чета естествено началото, финала и посредата. И ще споделя тук моите находки. Но първо да кажа какво, какво ме впечатли. Кое е първото впечатление от бенд? Това е усилието да, усилието да, как да кажа, да, да проникнеш в стила на, на автора. Стефан, не е тайна, че е френски възпитаник и така подозирам, че Марсел Прус му е един от, да кажем, еталоните в писаното в билетристиката. И, и аз така долавям, поне с моите скромни познания за световната литература, тъй като съм чел последните на изгубеното време, мога да направя един паралел, че така за удоволствието, което автора първо е изпитал, пишейки този роман, нали, и налагайки този стил, този, бих казал такъв трудно възпроизводим от, от друг автор стил, това е тако, така да кажем едно изпитание за, за читатели, но трябва поне едно 50, 70, 80, 100 страници, за да, как да кажа, за да, да се уподоби, така, да, да свикне на стила ти. Хубаво, че ми пиши кратки книги. Да. Е, ти няма как да пишеш кратки книги. Пиша да ти да знаеш. И първото, което ме впечатли, беше стила такъв изискан, сочен, афористичен на моменти. И след това вече второто, което поразява, естествено, е мощността на, на това повествование. Третото, нали, не всеки може да пише такива мащабни романи. Аз, например, не мога и така благородно завиждам на, на автори. Сега да пънеш малко. Благородно завиждам на автор като Стефан, който им се отдава да, да разгърнат така, маската на поплатното. И трето, което е така специфично за тази книга, което така, което българската литература, от което българската литература страда и е лишена. Това е тематиката. Тематиката, която разказва за едно село от годините на почващия да зрее социализъм. Едно село, което е полека, той ни представя схемата, механизма на оплитането на това село с куковичата прежда на комунизма.
А също и ни показва и съпротивата срещу, срещу това обладаване, това обседване от, от новите герои, от новите герои на, на, на тогавашното време. И в този, в този смисъл така ми, ми се струва, че по нещо, поне по, по посланието, по своята тематика, Бент би го наредил до, до Хайка за вълци, да речем. Макар, макар и Вайло Петров да, да разказва по друг начин. Но пак колективизацията на селото, това е така впечатляващо и, и рядко срещано в българската литература. Искам да ви прочета от, от един от сондажите ми какво, какво ме впечатли. Това е почти на финала. На полето ни чака Пеню Велин. Уравновесен, той без да ми подсказва как се оцелява. Знае, че с държава се съжителства, а не се живее. Че тя се разбира, а не се преживява. Че не тя трябва да е в нас, а ние в нея. За да се измъкнем, когато трябва. Но пазаше добрите навици на един от последните частници. След него земята, сега без жив собственик, щеше да остане и без наставник. Бе последвал воловите си в ТКЗС-то. Месеци наред ги бе хранил с надеждата да си ги върне обратно. Мнозина като него и баща ми приемаха несвободата леко, тъй като по наследство я считаха за нормално. И лесно ги убеждаваха, че свободата им е предостатъчна, заради неудобството им изобщо да говорят за нея, смятайки я за близка с нещо сладко и мръсно, като любов с чужда жена. А властта за тях бе безсмъртна. Този отказ е много показателен и мисля, че така късночив за народопсихологията на българина. Какво е твоето мнение? Как стигна до този извод, че българина сякаш не е толкова свободолюбив и че, и че приема свободата като не, някакъв лукс, докато не свободата му е така по-махленски му е близка? Да повтарям тези всички причини. Те, те се знаят, но това не помага народа да стане тук. Той е интересно, че, например, сега ако изреда една-две причини, защо българина се плаши малко от свободата, не знае какво да прави, други ще кажат други причини, повтаряме ги, три да те ги дава, четем, пишем и народа си е същия. И аз много често се питам дали трябва да се говори изобщо за това и дали самия живот не трябва да се променя, защото това с приказки не става и с анализиране, така, синтез и някъде се огледа. Трябва, значи ние в свободата, аз сега наблюдавам съвременето и така е било сигурно. Българина подценява обществения живот. Той минава край него, значи затваря се там вкъщи, в неговите неща, гледа го лети. Обществения живот минава някакси като на кино за него. Там се ражда свободата всъщност. Той се въобразява, че той може да определи дали да, той да бъде свободен и доколко да бъде свободен. Не може ти да определиш доколко ти ще бъде свободен. И когато той не гледа улицата, подценява, не гласува, примерно, най-тривиално казвам. И други неща, се оказва, че всъщност той свободата говори за нея, но реално тя не го интересува в този вид, който е нейната същност, че тя е свобода не на един човек само, а това се ражда след общество. Тоест човек, ако е сам хората, неговата свобода не се не лична. Няма в обществото лична свобода, която да обсебва цялото понятие. Има елементи и такива нюанси, които само обществото може да даде. И когато той неглижира свободата обществената, например, някъде протестира, той няма да отиде, някъде той всъщност не усеща, че той се самоограничава. Това той не го е разбирал и заради своят исторически развой и наслагване през вековете. Това не е случайно, разбира се. Изглежда простичко, обаче изглежда това не е наследено, значи големият товар
нали, вътре благинки, пък кълдерана да се оправят там, за тяпта мога да ходят, нали, чорбачията, комунисти ли са, какви са, герб ли са, други ли са, те могат да се шетат, могат да се правят магазинчета, това мога, той ще мине си пазарува. Затвори ли вратата на тях? Край. И край. Тъй, че... Така мисля да свободата, значи той не може да осъзнае, че тя едно всяка дитя да се обвива, както казват, тривиално пак, както демокрацията всеки ден. Учредява другарски съд, където за голотата човешка цялото периодично трябва да бъде уведомявано. До уеднеквяването на новия морал. Стичка се към киносалона като за представление, неприятно само за артисти. Кавички. Избързах, за да оседна на последния ред, който в такива случаи беше цял на мнозина. Загасиха лампите. Чух се изплашени гласове, скърцане на столове и облегчение, щом свет на екрана. Прожекция. Тримата на сцената потънаха в първите кадри и се излизаха в страни като наказа. Филм за противообществените прояви. Публиката бе притеснена от официалния характер на събитието, но при появата на кадрите с пияници и семейни скандали се развесели и другарският съд бе подкаран на търчински, страхът се поразсея. Когато бе изправен първият подсъдим Иван Витков Витката, озъртайки се като страхнат капан, залата весело зашумя. Оплакване за тормоз от другарката Пена Виткова. Дълга пена скочи като войник заедно с децата си. Никой не вярваше, че тя, много по-едра от мъжа си, не би решила проблема си сама. Разказа как е принудил да спи на брега под върбите. Свидетелка от залата го потвърди. Лъжат, извика Витката. Аз спах под върбите. Там се паднал пиян, там се заспал под върбите. Не знам за коя вечер се говори, но ще кажа. Както да се прибира, аз не съм в положение да навреди на никого. Той също пиян се прибира всяка вечер. Смях и ръкопляскане, той се поклони, това в меси Гечев, това е партийския етап. Кажи, разкарваш ли се за тормоза върху жена си? Другия път аз ще подам молба, а за някои неща се разкарвам и ще се боря с природата доколкото мога. Тримата на сцената изглеждаха смутени от веселата атмосфера, преценяваха кое от другите обвинения би наложило търсения от тях тон. Думата взе агронома. Витков се прави на шут, а знаете ли колко струва той на тек лисето? Губи магнита, овце безконтролно се давят. От зала се провикват, а кой ги еде? Падаря се да провира след правостоящи, но скоро се върна, преклещен от мъже сред викови, че ги настъпва и блъска. Следващата молба е от Пачо за присвояване на чужда собственост, каза Гечев, като изчака залата да отихне. Така както ми гледате, приличам ли ме накрадва, извика Дана Пребрана, също обвинява, че тя го краде. Специално применена за случая и огледа противоречивата в отговорите си зала. Мъжът ми падна за строя, предрава Соболч, ни хойка. Пачо Клетия обаче се наумил нещо. Падне, даде ми кокошка, готвя я и като му откажа да ядем от тях, носи тенджерът при кмета. Академия казана, децата ти имат дома ми за свой. Вземете се така и така, обажда се от залата. Геше се опитва да спре вълната от смях и съвети. Света отива при масата и уточнява нещо, през това време залата притихва, наясно, че сериозното предстои. Срещу Венко, това е фотограф, там малко позиционер, имаше иск за обществено порицание от продавачките в двата магазина. Сега пълнището момиче от смесени магазин преглаждаше коси и се екип реши объркано от настояванията на Гечев да цитира думите на Венко. Когато ги произнесе той, момичето се стъписа. Знаех, че се шегува, но понеже го правеше често, шегува се, обази се Герасим. А какво пише в книгата за оплакване? Басма, царгули, саламура, дръж здраво, таз култура. А снима ли ви, не знам, за не знам какво си? Съжалявам, ако шегата ми е разбрана погрешно, каза Венко, не съм искал да обидя продавачка. В това е проблемът, каза Гечев. И продължавам. Това е другарския съд.